не някакъв лидер, някакъв Неймар, така, който да увлича внимание на това. Добро центриране на границата на вратарското поле, където Маркиньос не успя да натисне топката достатъчно, за да я прати в очертанията на вратата. За Винисиус Жуниор и с тези си жестове, които виждаме от началото на матча и изобщо поведението му в национален отбор, пък се опитва да се изгради такова реноме, че може да бъде в крайна сметка да промени едно такова мнение като това. Турнир Пакета. Няма аз да квалифицирам изпълнението на Лукас Пакета. Мисля, че твоята реакция също е показателна, но моля те, от чисто футболна гледна точка, ако можеш да ми обясниш, тъй като аз имам мое мнение, но не бих искал да го изразя по-врачански, за този стил на изпълнение на дуспите, защото едно време... Ние тук, ако има 5 атака на Винието, пак е вляво, разбира се, че е по-оптен, той е по-мощен, той сега има повече самочувствие, той именува име. Ето го шанса пред Винисиус Жуниор и топката вече е във вратата. Бразилия открива резултата в 35-та минута и изглежда напълно логично, че Винисиус Жуниор е първия голмайстор. Ами тази скорост даде резултат. Топката беше изнесена достатъчно бързо. Винисиус Жуниор тръгна от фланга, проби към центъра на нападението, за да разплаче от радост вече част от феновете по трибуните. И това, което ме зарадва, ето, играта по начин, по който вкара, че се вкара все пас напред. Търси си вертикал, търси вратата, защото трябва да се играе малки вертикал. И трябва да се търси комбинация. С едно докосване, две докосвани. И когато един състезател на противника греши, срещу такива бързи състезатели с... Родриго. Серия от финтове, изстрел с левия крак. Това е възможността, която е оползотворена. Савиньо е човека, който добавя второ попадение, надграждайки над точния изстрел на Винисиус Жуниор. Селесао се забавлява в тези първи 45 минути. Да, късмет вече топката остана във владение на бразилците, но този късмет сякаш е заслужен. Натиска просто е много силен и Парагвай не издържа. Един приятел ми каза, че късмет се работи. Не може да има късмет, ако не работи. Те го търсят това нещо. Най-интересно и най-приятно сега, когато гледаме, че тези подавания са настрани. Има остротата, има човек от втората линия, има отразяване. Тук вече вътре на казата поле има игра един-един. И Бразилия вече лека по лека. Опита се да овладее топката, друго обяснение нямам. Аз не мога да разбера Петю. Липса на комуникация с вратаря, може би? Не, просто това е неговото решение. Той тук вече един защитник. Когато атакува